Здравейте, уважаеми зрители! Вие знаете, че аз съм човек с опит в деликатните сфери на живота. Затова ще ви издам една тайна. Знаете ли как да различите ергенското от моминското парти? На ергенското парти жените са красиви. А сега нека посрещнем един убавец, който освен това е умен и леко закръглен. Водещия на шоуто тази вечер. Иво Сиромахо! Балет Магаданс и Куку Бен. Куку Бен. Добър вечер, уважаеми зрители. Добър вечер. Политиката, особено по време на избори, е като в шоу-бизнеса. Трябва да имаш силно послание. Но тези, които нямат и не могат да си измислят, правят онова, което по социалистическо време се наричаше творческа заемка, а в наши дни се нарича интелектуална кражба. Ето вижте какво интересно съвпадение има между слогана на ГЕРБ за евроизборите и този на НДСВ също за евроизборите. Слоганът на ГЕРБ Европа ни чува е използван от НДСВ през 2009 година. Забележете. През 2009 година НДСВ са измислили този слоган, който сега ГЕРБ по стар навик, може би им е в кръвта, лекичко така нещо да си вземат. Как точно се е получило това невероятно съвпадение? Както и по други актуални въпроси, сега искам да поговоря с човека, който бе отстранен от поста си в парламента, но не от поста си в партията, идеолога на кампанията на ГЕРБ, Цветан Цветанов. Добър вечер, господин Цветанов. Как сте? Значи аз за това, което искам да кажа, че... Не ви чувам, господин Цветанов. Нищо важно е, че Европа ни чува. А вие какво казвате на Европа? Еми, аз по принцип искам да кажа на Европа. Пак не ви чувам, извинете. Казвам на Европа. Европа, ако знаеш какъв апартамент съм си взел в сградата на Артекс, ще ти падне газа. Това ли е посланието към Европа? Не бъди наивен като ранния Слави Трифонов, господин Сиромахов. Имам и други послания. Още пас за аудиозаписа с разговора на Борисов с Мишо Бирата. Още държа документите по Костинбродската афера. Имам и досието на Бойко Борисов от ИПОН. Сега, става ли ви ясно защо все още съм втория човек в ГЕРБ? Аз не разбирам какво общо има всичко това с Европа. Не ме разбираш, това са скрити послания. Затова така. Ако Европа ги чуе, Бойко си тръгва и тогава отидоха в Западните Балкани, Ангела Меркел ще стане африканка и ще роди куче. Това последното изобщо не го разбрах. Ти ли бе, Рамштайн? Хайде, моля ти се. Няма се правиш на хисарския поп. Хайде, моля ти се. Господин Цветанов, нека да говорим сериозно. Кажете, как може да направите тоя гаф да вземете в кампанията си вече използван слоган? Сега, ако трябва да бъда честен, кой ти помни, че това е било НДСВ? Царя вече не си помни горите, Борисов вече не си помни парите, ти не помниш, че бяхте приятели с Меглена Кунева. Айде да не го играем на памет, че ще стане лошо. Ама, сега каквото и да говорите, вие все пак сте откраднали слогана. Голям праз. То това да беше единственото нещо, което ние от ГЕРБ сме откраднали, смет да ни намажеш. Ние не сме откраднали идеята, просто я взехме по-евтино, още на груб строеж. Това е цялата работа. Разбирам. Добре, нямаше ли някой ваш сътрудник, който така да седне, да провери дали случайно вашия велик слоган вече не е измислен отдавна? Значи, лично аз проверявах какви слогани има в интернет и много се колебаях дали да не използвам някои популярни през годините. Време за шоу с автор Георги Милчев Годжи, 2002 година. I'll be back на Арнолд Шварценегер, 1984 година. И Европа да гацьор. Слави Трифонов, 2019 година.
Много се колебаях. Аз, доколкото разбирам, вие няма да признаете кражбата на слогана. Аз не знам, имам чуш, че говоря с малумници. А само аз не мисля тук. А? Вървите по най-малкото съпротивление. Аз ли мисля тук? Вие вървите по най-малкото съпротивление. Чиния, господин Сиромахов, в коя кража сме си признали? Запомни от мен едно. Ако едно нещо ходи като патица, кряка като патица и краде като патица, най-вероятно е крадлива патица. Добре, нека да сменим темата. Добре. Как ще коментирате ето тази заплаха? Сега ще ви покажа какво е казал Борисов. Господ, хората и аз можем да накажем Цветанов. Кво ме да се плаша? Ако хората искаха да ме накажат, до сега са ме наказали. А Борисов и Господ са един човек, не така? А аз един човек, всякак ще се преборя, нали? Съм физкултурник. Няма как да... А за... Какво ще кажете за оставката на Делян Добрев от днес? Да, на Делян Добрев? Да. Ами, господин Сиромахов, Делян подаде за втори път оставка, след като поговори с Бойко Борисов. Така. Затова вече така, като съм извън парламента, се питам, не е ли време Бойко да поговори сам със себе си? Понеже постоянно ни учат, че трябва да даваме всички гледни точки, аз не съм съгласен с тая теза, но нека все пак да дадем всички гледни точки. Каква е вашата версия за апартаментите ви? А може ли да я изпея? Да пеете? Да, аз освен, че съм измислил слогана Европа ни чува, съм автор на Smoke and the Water. Сериозно? И The Road Jack, Милион, Милион Алейх Рос и за това на Слави Трифонов. Вижте, все пак не бих искал да пеете. Тогава моята гледна точка ще е изпеят двама изпълнители от младежкото ГЕРБ, Боцко и Гъмзио. Не е била голяма, за оная къща ли говори? Купиха си не един и двама, даже и лоза. Ти ми викаш, стой, писай квадрата, за оная къща ли говори? Евала ти правим на цената, 6 евро на квадрат. Но защо ми завижда така? Къде е драмата, ши мой мамата, все едно са те, без апартаменти. Чи къде е драмата, ши мой мамата, все едно съм сам. Чи къде е драмата, ши мой мамата, все едно са те, без апартаменти. Чи къде е драмата, ши мой мамата, все едно съм сам. Сме непознати, за оная къща ви говорим. И ми викат, ставай и се махай, и не си от нас. Ето съм сам и няма други, за оная къща ви говорим. Во пък толкова с кой не го е правил, то за кво да сме на власт. Що не може, поне пак това. Къде е драмата, ши мой мамата, все едно са те, без апартаменти. Че къде е драмата, ши мой мамата, все едно съм сам. Че къде е драмата, ши мой мамата, все едно са те, без апартаменти. Че къде е драмата, ши мой мамата, все едно съм сам.
Уважаеми зрители, една новина от днес ме обърка напълно. Ето вижте, Бареков няма да е учител, отива на избори. Ето това е голяма новина. Аз ще ви припомня какво каза преди има няма един месец. Ще цитирам какво самият Бареков е казал. 3 месеца до лелеяните от евромилионерите Джамбаски, Борисов, Неков, Цветанов, Новачков, Ковачев, Станишев, евроизбори. За мен 3 месеца до края на каторгата. От есента най-после ще сбъдна мечтата си да се завърна в училище като редови учител по литература и български език. Край на цитата. И какво стана сега? Марш обратно в каторгата. За да обясни тази забележителна последователност, при мен е поредният кандидат за Брюксел, Николай Бареков. Добър вечер, господин Бареков. Добър вечер, господин Сиринов. Кажете сега последно, какъв искате да сте? Учител ли искате да сте или евродепутат? Виж, Сиромахов, искам да съм богат. Не, че сега не съм, нали? Но искам да съм още по-богат. Искам апартамент с асансьор. Искам на новия ми кабинет в Брюксел да има Псалм 91. Това искам. Аз, така като ви слушам, вие сте идеален за политик. Нали? Да. Ето, виж, и ти си помен от шефа. Ти ставаш заводеш. Браво, браво. Кажете, защо сменихте решението си и пак искате в Европарламент? И за пари защо? Даже за много пари. Абе, Сиромахов, do you speak English? Do you speak English, ти? Do you? Yes, I do. Дуеш, нали? Виж, бе, не ми се прави. Виж, ще го кажа на български да ме разбереш. Знаеш ли какво означава термина turn around baker's шпатула? Какво? Значи това turn around baker's шпатула е един европолитически термин, с който се описват поведения като моето, нали? Вие тук в България му викате фурнаджийска лопата. Turn around baker's шпатула. Аз не разбирам защо не станахте учител. Виж сега, аз тръгнах да ставам. Първо реших да съм математик. Но фанах да решавам следната задача. Ако един български учител получава заплата 800 лева, така, а един евродепутат получава 25 000 лева, то в задачата се пита, за чий хикс ми е да ставам учител, нали? Виж сега, аз може да съм гламав, ама не съм глупав, нали ме разбираш? Все пак... От коя партия ще ставате евродепутат? Е как? От коя? От моята. Презерватив България. Какво? Моята презерватив България. Не беше ли презареди България? Беше, ама нали знаете какъв ми е прякора, Сиромахов? Да. Това ми се стори някакси по-логично и стига с тия загадки. Нека ти загам, да ти задам аз една загадка. Как се нарича човек, който свири на дървен духов народен инструмент? Български евродепутат? Не, нарича се Ники Дудука. Това се нарича. Кажете, господин Бареков, как се роди идеята да станете пак евродепутат? Значи, като взе да свършва така Европарламента, си викам Ники Дудук бяхме. После, като поразлисих малко, си викам не, не сме достатъчно Дудук. Може още. Продължаваме напред. А не ви ли се струва позорно да казвате едно, а след 3 месеца да правите друго? Значи, откакто Сиромахов в Монтана ме замерваха с лайна и пак ме избраха, нищо не ми се струва позорно. Значи, ако това е цената, пак отивам. Монтана, идвам, пълнете турбичките и да не ги хвърлите по някой друг да ми откраднете късмета, нали? Да се разберем. Моля? Няма моля. Това ще ми е слогана за изборите. За Европа и лайна ще ям. Е, това е. Ужас. Няма ужас. Господин Бареков, кажете, кой стои зад вас? Значи, предния път стоеше КТБ, сега КТБ. Моля? Кво не разбра, аз това не мога да разбера. Зад мен стои комитет Тайните на България. В този комитет членуваха Цветан Василев, Делян Пеевски и Бойко Борисов. Кое не е ясно? И какво му е тайното на този комитет? Нема нищо тайно, но нема нищо доказано, нали? И това му е най-хубавото. Understand ми, бе, писател, учител. Чакайте, господин Бареков, аз вас с съкращенията не го разбирам изобщо. Добре, ще ти дам пример с един македонски виц. Како се викаш? Тя вика Кети. Съкратено от, пита той, Кети серам на глава. Е, това е. Извинявайте, ама сте голям простак. Простак, ама с 25 бона на месец. Добре, последен въпрос. Да. Знаете ли къде е Цветан Василев?
Значи всеки път, като тегля пари от банкомата, се питам, какво прави Цецо вътре, бе? Какво прави? To blame on me. Take a look in the mirror, and what do you see? Do you see it clearer, or are you deceived? What you believe? But I'm only human after all. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Уважаеми зрители, тази вечершните ни гости са много интересни музиканти, при това наши съседи. Аз съм тях фен, техен фен и се радвам, че ще мога да ви запозная сега с тяхната музика. Представям ви Долап Дере Биг Генг! Долап Дере Биг Генг! Хош Гилдин! Хош Вулик! Добре дошли! Много се радвам, че сте наши гости тази вечер. Между другото, от доста години слушаме вашата музика, особено сценаристите на шоуто. Сме ваши фенове. Откъде дойде идеята да направите група, която свири само... Аз не би го нарекал кавари, а по-скоро да представя ориенталския поглед върху великите хитове. Долап Дере is a place. Долап Дере е едно място. Къде се намира то? В центъра на Истанбул се намирам. Lots of artists С много артисти, които живеят там и в целия квартал е такъв артистичен. Така че ние решихме, че Долап Дере. And then it was Долап Дере Big Band. Може да бъде името на нашата група и решихме да я наречем Big Band. Добре звучи. It sounds nice. But lots of newspapers writing wrong. No. Big gang, big band. Много от вестниците го пишат като big band, като big gang. And then we liked big gang. И ние тогава решихме да го направим big gang. Долап Дере big gang. А защо решихте да правите музика по велики хитове и да правите така в ориенталски стил? All our my family are musicians. There is no difference. Цялото ми семейство са музиканти. We live in Istanbul. Ние живеем в Истанбул. Istanbul has a two sides. Истанбул има две страни. Азиатската и европейската. So, бил съм там много пъти. Yeah. Прекрасен град. Забележително място. Ние наистина това за нас е голям шанс. Почти всички световни култури. И в нашия социален живот Долап Дере Биг Генг пресъздава именно тази атмосфера, този дух. We are listening to Michael Jackson, Madonna. Ние слушаме Мадона, Майкъл Джексън, различни хитове. So, it's coming from our heart. Идва от сърцата ни тази музика. Гюкай, ти си композитора, всъщност.
the composer. Yeah, I'm producer and the music director. Аз съм продуцента, музикалният директор. Вярно ли, че дядо ти бил от Варна, чул нещо такова нещо? Yeah, yeah, my grandfather was born in Varna. Дядо ми беше роден във Варна, да. Наше момче, наше момче, няма нищо случайно. Nothing is an accident. Yeah, I'm a half Bulgarian. Аз съм си половин българ. А защо Емир мълчи през цялото време? Ти ли си му забранил да говори? You have forbidden him to talk tonight. No, we're taking turns. Не, ние сме си редуваме се. Добре. Имаме си ред тук. Емир, ти си вокал на групата. Emir, you're the vocal of the group? Yes, I'm the singer. Да, аз съм певец. Каква е музиката, която най-много подхожда на на твоето сърце, това, което пееш с най-голям кеф? Кеф, знаеш какво е? Кеф. Кеф. With the biggest pleasure you play this music. We're talking in general, right? Да. По принцип. Да. Actually, I started listening to a lot of different genres. Различни жанрове. But I studied jazz music. Но съм изучавал джаз музиката. But I'm more of a 80s, 90s. Аз съм така близки до сърцето съм и 80-те, 90-те попа на тези. А как се събрахте? And how did you guys come together? The Lap Derby Gang started as an instrumental project. Започнахме Лап Дере като инструментален проект. And then they started doing a lot of shows and започнахме да имаме концерти. The shows, they started working with a lot of famous singers. И по време на концертите те започнаха да работят с много известни певци в Турция. And when they wanted to do an album, и в един момент те искаха да направят албум и казаха, че трябва да имат и певец. That's where I came in. И тогава аз се включих към този проект. А защо точно ти? And why you? Кой те покани? Exactly you. Who invited you? Yep. Every day before the album, every day. Преди да направим албума, всеки ден. Правихме проби с различни, пробвахме различни певци. And then we are saying one song later. Thank you, we will call you. След една песен вече беше ясно, да, ще ви се обадим. And then Emir came to the studio. It's like a sun. Дойде Емир и слънцето изгря. И казахте това е. And you said this is it. Yeah, we played 10 songs in the same day. И 10 песни изпява същия ден. 10 песни за един ден. 10 songs in one day, да? Нашия вокал толкова пее за 2 години. Our vocal is singing in 2 years, 10 songs. And then we will go the recording. И след това отидохме да направим записа. Emir is asking. Емир ни попита. It was a Friday, actually. Беше един петък. They just said, it's urgent, can you come over, we can have a rehearsal. Трябва наистина бързаме, давай да направим една репетиция. And then that day, they gave me the contract. Те ми дадоха договор. And I said, when are we going in the studio? I thought it was one month, 2 months later. Кога ще ходим в студиото, да, че имаме и други певци. They said, on Monday. Не, в понеделник, отпочваме с запис. Много бързо се случили нещата. I had 2 days. Very quickly. 2 дена ми трябваше да свикам. За пръв път ли сте в България? Is it your first time in Bulgaria? Yes. Да. Уверявам ви, че българската публика ще ви приеме с много голяма радост. Вие дори не знаете колко фенове имате тук. Скоро ще го разберете. Концертът ви в България ще бъде на 1 май на фестивала Банкя Мези в град Банкя. Между другото, вие едва ли знаете, но в политически смисъл Банкя Мези е доста двусмислено. Банкя доста мези напоследък. Това ще го разберат само нашите зрители. Предполагам, че и вие след време. Както и да е. Между другото, имате много добър цигуар. Защо не го показвате този човек тук? Той срамува ли се нещо? Той ми е братовчет. Братовчет ти е. Как се казва? Юсуф. Юсуф. Но защо не го показваш? Why don't you show Yusuf to us? Come, Yusuf. Yusuf. Гел Бурда. Ето го Юсуф. Прекрасен човек. Прекрасен музикант. Чух го на репетицията, а вие сега сте го скрили. Защо? And you were hiding him. Why are you hiding him? Hiding? Hiding. We're not hiding. I think he was hiding on his own. Не го крием. Той сам така си реши малко да се дистанцира. Сега, може ли да направим нещо импровизирано? Искате ли? Понеже знам, че с групата ли? Първо без групата. А може би и с групата да се включи по някакъв начин. Ако ви кажа някой голям хит, дали може да опитаме нещо да направим? Извън това, което сме репетирали. Разбира се.
outside of the rehearsal. Да речем. Okay. Let's say. Yeah. Losing my religion. Айде помислете. Yeah. Не, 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 а може ли аз да дам? May I give you probably a hint? Аз да задам to give you задачата, може ли? The task. Smoke on the water. Smoke on the water. Yes, smoke on the water. We are in the 8 people. Ние сме 8 души всъщност цялата група. И много ми се щеше днес да сме дошли всичките 8-те. Сигурно ще дойдете. Yeah, sure. Но нещо да направим, ако искате по ваше предложение. Losing my religion? Айде да видим. Разбира се. Okay, let's try. Losing my religion, R.E.M. Човек отива на пиано. Разбира се, отива на пианото. Заповядай. I thought I saw you try.
че... Разбрах, че сте подготвили нещо и с Куку Бенд. Нещо на Sting. Нямам търпение да го чуя. Englishman in New York. Буйрунус. I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York.
Долап даре, Big Gang! Уважаеми зрители, сега ще ви съобщя една много тъжна вест. След 32 сезона, над 8000 епизода и безброй преживени пенсионерски емоции, завинаги българският телевизионен ефир напусна вечната сапунка да разости красота. Не разбирам защо ръкопляската на тая тъжна история. Аз не вярвах до днес, но видях потвърждение на тази мрачна новина. Мъка, турските сериали убиха дързост и красота. Вай, вай, какво стана? Рич Форестър падна посечен от турския таган. За да разберем какво мисли по въпроса, аз съм поканил един от душманите на американския сериал, Али Реза. Здравей, Чичо Али! Как си? Лошо ми е. Аз убих Рич Форестър. Ти ли? Аз. Аз светих маслото на Брук Логан. Аз затрих Торн. Но между нас казано, той си беше голяма пелюга. Иначе, дързо си красота, за мен си е... Чичо, али, не умирай! Си е чисто турски сериал. Как така турски сериал? Какво говориш, Чичо, али? Ами... А! Ох! Какво ме попита? Попитахте как така е турски сериал Дързост и красота. Не мога да повярвам. Лукума, толкова години. Не мога да живея с това време. Умирам! Не. Умирам! Не дей, Чичо, али. Не умирай. Виждам, че спирането на Дързост и красота ти се е отразило много зле. Той вашия титулярен водещ малко ми напомня на Дързост и красота. Само, че той е Дъртус и красота. Вярно ли, че шоуто ви скоро спира? Мен ако питате, по-добре е точно така, и ти и аз го знаем, по-добре е точно така. Как ще е по-добре? Не дай така, Чичо, ли? Новата ви песен много подхожда за турски сериал. Кахърна, плачлива, иначе тия кукубет са малко прехвалени. Само Лили може да пробие в Турция в занаятчийството. Да отвори дюкян за турски ножки, ками, остриета. Чичо, али? Остави Лили. Кажи ми, как са прочутите ти дъщери? Ядосват ли те още? Господин Коритаров, само кажа нещо. Много тегло тегне с тях, ако разбирате. Ох! Малката ми дъщеря, Неджля, Неджля, си е направила еротично клипче и го е качила в екс-хамстера. Бош тука! Стана ми лошо, като видях, че го е кръстила с името. Тате, това е задето в 8-ми клас. Не ми купи колело. Купил сте и колело или не си и купил, Чичо, али? Нямам спомени вече, но в 8-ми клас ми каза, че не ми купи колело. Не ти купи, да. А Ферхунде, какво прави Ферхунде? Има ново гадже. Айде бе. А-а-а! Като загрижим баща, аз я викнах да поговорим на себе с нея.
И казах нещо. Дъжде, гювенил малка. Бъди внимателна и не давай на приятеля си да ти скъса ферхондето, преди да си се уверила, че той е правилният мъж. А ферхонде ми отвърна: спокойно, тате, тайбал тайбе не е такъв човек. Тайбал тайбе, голем човек. Чичо Али. Бай Иван. Дъщерите, да, твоите дъщери слушат ли съветите ти? Голямата Фикрет като най-мъдра се слуша, но понякога и аз бъркам в насоките си. Оня ден дъщеря ми Фикрет, тя ми от жената Секрет. Жената се казва Секрет? Да. Дойде и ми каза. Тя от къде е? А? От къде е тя? Горни Богоров. Да. Та дъщеря ми дойде и ми каза: тате, каза ми дъщерята, на чист български: тате, язък, дето те послушах, докато те слушам да си пазя цветето, ми пукнаха саксият. Ох, бъха, викам, добре, че не са я пръснали. Вярно ли е, Чичо Али, вярно ли е, че турските сериали са популяризирали Турция като туристическа дестинация? Абсолютно вярно е. Дори за да отговорим на нарасналия туристически интерес, започваме да строим нови паметници. В Брюксел може да си имат паметник на пикаещото момченце, но в Истанбул ние вече пък си имаме подмиващото се момченце. Това беше всичко за тази вечер. Гледайте ни утре. Довиждане! Let's go.